И готови ли сте за представянето на двата нови дивана? Да, аз ще представя диван Вегас. Не, диван Вегас аз ще представя. Добре, няма значение на мен, така или иначе и двата дивана ми харесват, така че ти си избери. Добре, слушам ви. Имам честта да ви представя Адел, но не певицата Адел. Дивана Адел. Това е ъглов модел с изключително модерна визия, електрически релакс механизми, които могат да те поставят в легнало положение само с натискането на едно копче. Електрическите механизми регулират не само позицията на тялото, но и позицията на главата, независимо един от друг. Черният меланж цвят на дамаската придава стилен и съвременен вид, като същевременно е практичен и лесен за поддръжка. Подобрената конструкция и метални крака допълват целият дизайн, предоставяйки както стабилност, така и естетика. С лекота зареждате устройствата си в USB портовете на дивана. Ъглов диван Адел е с размери 287 на 100 см. Всичко е на една ръка разстояние. Ами това е. Чакай, пропусна нещо важно. Подаряваме и табуретка към дивана. Това пък е диван Вегас. Не от Лас Вегас, но от Мебели Идея. Диван Вегас съчетава стил, удобство и функционалност. Изключително компактен, с размер от 206 см дължина, изработен от висококачествени материали и дамаска с изключителна здравина. Една от основните му характеристики са електрическите релакс механизми, разположени в двата крайни модула. Също така, двата вградени USB порта ви позволяват лесно зареждане на телефона и на други устройства. Диванът е идеален избор за всеки, който търси удобство и качество. А за да го допълните, можете да си закупите и футюел Вегас с ръчен релакс механизъм и функция люлеене. Правихте се повече от добре. А на вас, кой диван ви харесва?